В днешното видео ще ви покажа какво представлява компактният SUV на Volvo. Това Volvo EX30 казва, че е най-малкото Volvo до сега, най-евтиното Volvo до сега и най-бързото Volvo до сега. Дали е така? Ще разберем в края на видеото, когато ще му давам газ. Казва, че е по-бързо от Ferrari Enzo. Най-вероятно е така. Останете до края на видеото, за да разберете. А сега да се зафащаме с ревюто. Автомобилът е изработен на платформата на Geely, не знам как го произнасяте вие правилно това нещо, SEA2, като SEA значи Sustainability Experience Architecture. На същата тази платформа са и Smart Hashtag 1 и Hashtag 3 и Zeekr X, като Zeekr X все още не е излязъл. В този автомобил са използвани 25% рециклирана алуминий, 17% рециклирана стомана и 17% рециклирана пластмаса. Както казват от Volvo, отговорен лукс. И е така, колата си е луксозна. Въпреки че повече от 50% е направена от рециклирани материали. А ако и на вас ви е писнало DVG-то, както на мен ми е писнало, да се занимавам с майстори, да се чуда, ама сега скоростите за обслужване ли са, маслото кога го смених, сега ли трябва да го сменям преди да пътувам, след като пътувам, какъв е то теч са, да се цапате докато зареждате бензин и дизел, значи ви е време за електромобил. Разгледайте какви малко употребявани автомобили има налични на karatok.mobile.bg. Колегите от автокъщите са супер готини. Освен, че ще ви покажат колата, ще ви оставят на мира да си я разгледате, евентуално ако ви хареса ще направите и тест-драйв преди закупуване, даже ще могат да ви предложат да ви изкупат и стария DVG автомобил. Така по този начин ще улеснат трансфера ви от DVG към електромобил. Какво по-хубаво от това? Макферсон качване отпред и мултилинк качване отзад. И големи 20 джанти. Това е само на топ модела. Много яки джанти, тип вентилатор за по-добра обтекаемост. А като казах обтекаемост, 0,28 е челното съпротивление на този автомобил. Което не е много малко, но не е и много. Все пак добре се справили за такъв тип парабата форма като Volvo. А като казах форма, запазили си типичните стопове и вида на едно Volvo. Отстрани като го погледнем, има всичките тези чупки, които би трябвало да има едно Volvo. Леко разширени калници, които покриват гумата и отпред и отзад. Арки, супер симпатично купче. Много готино спойлерче на задния багажник, който предава още повече спорт на автомобила. Като форма се води компактен SUV и това, което и тук си свършили добре работата от Volvo, е, че са направили тавана черен и отдолу броните и праговете също черни. По този начин изглежда още по-сплескан и по-динамична и по-спортна. Просвета му е 165 мм, покарахме го малко и офроуд, като имаше един тест, който ще видите малко по-късно във видеото. И колата се справи супер, аз не очаквах даже. Има и леки офроуд възможности. Ей ти, да, точно ти. Цъкна ли бутона Subscribe? Ето долу. Цъкна ли го? Айде, цъкни го, чакам. Цъкна го, добре. А за да не изпускаш и новите видеа, когато ги качим, цъкни и камбанката. Супер, браво, със здраве! Интериорът е вдъхновен от природата и е изработен само от възобновими и рециклируеми материали, което е много яко. Както казват от Volvo, отговорен лукс, без кожа. Багажник. И багажник има. Моята раница, едни лампи, общо взето 1, 2, 4 такива раници, като моите могат да се съберат. И тук има един много як стикер, който пише ще се събере ли и са нарисувани най-различни предмети от детска количка до стикери за голф и голяма лампа от такива. И имате размери съответно на багажното пространство и ако свалите задни седалки и евентуално ако сгънете и предната седалка, колко е дълго, колко е широк багажника, за да може да се ориентирате, като трябва да носите някакви багажи, дали ще може да ви се събере багажа отзад в автомобила. Като багажната система е измислена много готино, тя е на две нива, може да си сложите багажника да ви е почти равен с това, за да може, примерно, когато возите някой оператор, така, да си снима лесно видеа на друга кола, или пък да имате по-дълбок багажник, където да не ви изпадат разни неща от багажника. Както се случи при i7-цата, загубих един Ронин. С ритане не става. Цъкате бутончето и се отваря, като на Тайкан или на Dacia Spring. Оп, багажниче. На интериора да започваме с това как е отзад. Предната шофьорска седалка е настроена с моята позиция на шофиране. Краката ми леко опират, но има един трик, в който си слагате краката
сгъвате си ги, те влизат по средата на седалката, а може да си ги разкрачите, ако няма човек по средата. Бих казал, че е удобен за някакво пътуване градско 200-300 км. Бих казал, че би ми било удобно тук отзад. Дръжките са много яки за отваряне. Никъде нямате кабели отстрани, копчета. Всичките кабели и копчета са изнесени по средата. На централната конзола имаме Type-C зареждачки и малък трей, където си поставяме телефона. И тук имаме едно кошче, което на това кошче, вижте какви яки елементчета има. Имаме еленчета, имаме борчета. Тук може да си свърлите боклуците или да си държите някакви неща. И да си го поставяте обратно. Много готино. Имаме джобче тук за едни документи, като джобчето е разделено. Има си място и за телефона, специално за джобчето. Удобно е. Панорамен покрив, лед осветление, закачалка за дрехи, черен таван. Бих казал, че е удобна работа. Аз съм човек 1,76, 100 кг, плюс и отзад е комфортно. Защо не бих казал, че е някакво много малко и много тясно. Да, леко трябва да се разкрача, но не виждам някакъв проблем. Влиза си, излиза се без проблем. Тук си е комфорт. Сядате си седалката, тя е супер удобна и има много настройки. И много интелигентно направена, защото за да си настроите позицията на седалката, става чрез един бутон. Ако искате да си настроите ломбалната опора, пак същия бутон, просто го цъкате навътре и си нагласяте ломбалната опора или подглавничката на краката. Много удобно. С един бутон правите абсолютно всички настройки на седалката. Удобна централна конзола, където от тук контролираме прозорците, затваряме или отваряме прозорците. Ако искаме да отворим задните стъкла, също като при на Volkswagen в ID4-ката, имаме един бутон, който пише Rear на него, цъкаме и вече може да контролираме задните стъкла. Или може да се пресегнем ето тук отзад и да си ги свалим ето тук отзад на конзолката. Има много готин къп холдър, който изкача. Две позиции на къп холдъра. Так. За една чашка, за две чашки. Нямаме стандартна жабка, но пък имаме жабка, която е тук по средата и се отваря посредством таблета, като при Tesla. Много яко. Имаме wireless charger, един на брой. Подобно на Теслата се оставя така телефон и може да го гледате, което е много готино да видите, бързо да фърлите един поглед кой ви пише и да видите някакви нотификации. И тук долу имаме едно чекмедже, където може да оставяме още някакви неща. Там е и USB-C Type портовете. Волан, който не е кръгъл, леко е квадратен, но е супер удобен. На него имаме бързи бутони за гласова команда, нагоре-надолу песни, музички, усилване, намаляване и активиране на адаптивния круиз контрол. Имаме две лошчета, едното е за мигачите, като има много як звук на мигачите. Той идва от саундбара, който е на Harman Kardon. И като цъкнете примерно десен мигач, първо звука го чуваме по средата и след това го чуваме отдясно. Удобен интериор, просторен, минималистичен, много як интериор с тези пластмасови частички, рециклирани материали. Самите стелки са от рециклирана мрежа, тези изглеждат много яко. И на допир са много готини. Малко объркано как се пускат чистачките, как се спират чистачките, задната чистачка кога се пуска, как се пуска. Тук има едни бутони от страни на дръжката и не знам кога е активирана, кога не е активирана. Забравих да ви кажа, багажника е 318 литра, има и фрънк отпред, който е 7 литра, стига колкото да си оставите някаква малка дамска чанта или малкото сакче за фитнеса. С какви екстри разполага тази кола? Бих казал с доста. Една от екстрите, с които разполага това мъничко Volvo, е 360 камера за наблюдение и автоматично паркиране. Така, караме си тук, караме си с паркинга. Караме бавно, то сканира паркоместа. Натискате спирачката, избирате кое паркомясто искате. Да кажем, искам тук. Така, пускам спирачката и сега да видим как ще паркира. Паркомястото е малко особено, то е на обратно. Окей, ще паркираме напред. Така, казва да наблюдаваме какво се случва около нас. Не му хареса каква е позицията и сега ще ни изкара от паркомясто и ще ни вкара пак, за да ни центрира върху паркомястото. Паркомясто, кола, искам спирачка, избирам място номер 1, което е до BMW-то.
Да видим сега как ще се справи. Отиваме напред. Показва тук къде ще спре. Все пак трябва да сте на спирачка, за всеки случай не може веднага да прекратите маневрата, ако се наложи. Оп. Така. И паркирахме. Да. Супер сме. Перфектно, точно парк място. Добре, да кажем, че автоматичният паркинг асист работи много добре. Safe Space Technologies. Това са всичките системи за безопасност на това Volvo. И те идват със стандартно оборудване. На най-ниската версия. Всичките системи за безопасност. Типично за Volvo. И като казах safety системи, има една нова safety система, която е в плюс за колезачи и мотористи. И тя е, когато моторист приближава отстрани отзад към колата, ще ви предупреди да не си отваряте вратата. Защото доста често стават такива инциденти, за което Volvo са помислили, браво за Volvo, че мислите за мотористите и колезачите. Намасте! Имате 5 теми на осветление и звук. Звука се променя, амбиентен звук е един такъв, много приятен, и едно амбиентно осветление, което се променя сиво-зелено, много е хубаво. Наистина е удоволствие да се гледа и да се шофира тази кола нощно време. Това е Northern Light. Хем имате тук светлинка, хем звук. Nordic Twin Light. Midsummer. Яко. Арчипелаго. Моренце. Слушаме вълните и си наслаждаваме на някаква гледка, примерно. Или Forest Bud. Вграден Google, разбира се. Къде без вграден Google? И при Volvo C40 го имахме, и при HIC C40 го имаме, и тук го имаме, което е супер удобно, няма нужда даже да си вързвате телефона си по CarPlay, защото си имате гугълската навигация. Гугълски приложения, гугълско търсене, какво по-хубаво това. Също като при Tesla, тази кола се управлява от един централен дисплей, който не е лошо, наподобява малко на Ford Mach-E. По същия начин горе-долу е подреден, само че тук е завъртян вертикално, не е хоризонтално, както при Теслата, и всичко е много удобно. Имате едни бързи бутони за контрол, отдолу имате бързи бутони за достъп на колата, настройки и така нататък. Имате най-ползваните приложения, всичко е подредено много добре и е много интуитивно, много лесно и бързо се свиква с този тип работа на дисплей. Нямате екран пред вас, нямате и head-up. Сега може да има head-up, ама на кого му е нужно? Минималистичен дизайн е супер. И тук имаме едно тайно меню, което се казва Performance All-Wheel Drive, чрез който активираме постоянно да работи предният електромотор, но когато активираме това нещо, рекуперацията не работи и One Pedal Driving режима не работи. Автомобилът е подготвен за 5G Connectivity. При закупуване може да си го закупите с 5G връзка и от апдейти. По въздух апдейтите на колата идват така. И тя се апдейтва сама, което е супер. Все пак сме 2024 година. Нормално е да има auto-апдейти. Over the air е auto-апдейти. Намек апдейт по въздуха, директно в колата. И като имате и 5G Connectivity, няма да се редите някъде на Wi-Fi да се закачате, ми директно апдейта си идва в колата, което е супер. И не на последно място имате Harman Kardon централна саунд система, която е с 1040 вата и 9 премиум говорителя. Музиката е супер. Много е плътна, има бас, страхотна е. А и така са елиминирали допълнителни кабели за клонки по вратите. Много добра идея и много ми хареса, защото всичките контроли и всичките кабеляции в колата са центрирани по средата на автомобила, така няма излишни кабели и съответно са спестили от кабели, и затова това прекрасно бижу е на такава страхотна цена. Цъкни subscribe. Аре, напълно безплатно ти е. Просто го цъкни. 3 варианта на електромотор, или по-скоро да ги кажем 2. При версията, която е само назадно, с един електромотор, който е отзад, имаме 272 коня и 420 Нм. И тази версия ускорява от 0 до 100 за 5,7 секунди. Или 5,3 при версията с по-голямата батерия. А пък при 4x4 задвижването имаме
Разбира се, два електромотора, един отпред и един отзад и 428 коня с 543 Нм и ускорява от 0 до 100 за 3,6 секунди. Стандартно автомобил е оборудван с 11 кВт onboard charger, като при топ версията, каквото е това бижу, имаме 22 кВт onboard charger. На DC зареждане малката батерия зарежда с 120 кВт макс, а голямата батерия зарежда с 150 кВт, което е нормално. Окей, като скорост на зареждане. А средната скорост на зареждане е съответно 80 или 100 кВт. Разбира се, за малката или за по-голямата батерия, което си е доста добра средна скорост на зареждане. Две батерии по големина имаме в това Volvo като възможност, 51 кВт батерия и 69 кВт батерия. Малката батерия е LFP, литий железен фосфат, което означава, че е по-окей за градски автомобил, който няма да се съобразявате кога трябва да го зареждате, колко трябва да го зареждате, дали да го пълните до 100%, дали го харчите до 0%. С тази батерия не трябва да се съобразявате. А по-голямата батерия е NMC батерия. Литий, никел, манган, кобалт. Тази батерия е хубаво да държите в процентите между 20 и 80% за по-дълъг живот на батерията. И не е хубаво да я точите до 0 и да я държите на 100% дълго време. Тя е по-подходяща за хора, които ще пътуват по-често на по-дълги разстояния. Според сайта на производителя, най-малкото Volvo с задният електромотор и малката батерия може да измине 433 км. Версията с по-голямата батерия може да измине 480 км, а версията, която е тук, 4x4, може да измине 460 км. А според EV Database цифрите са малко по-различни. 280 км, 360 км и 365 км за 4x4 версията с голямата батерия. И от това, което наблюдавах на ивента, който ни поканиха от Volvo, за което сме много благодарни, ходихме до Сепарева баня да тестваме възможностите на тази кола. Разходът беше между 19 и 21, 2, 3 кВт на 100 км, така че реалният пробег би бил около 300-350 км, зависи, нали, от времето. И това колко го натискате това бижу, защото то си върви. И така се и потиква да го карате по-бързичко. Да ви напомня да се абонирате, ако не сте се абонирали. Напълно безплатно ви е, така помагате на алгоритъма на YouTube да расте канала и да продължаваме да правим такива интересни готини ревюта, както до момента. Всички Volvo се предлагат с 7 годишна гаранция, без ограничение в пробега и платинена карта Europe Assistance Door to Door. Какво повече да ви кажа за пробега? Взимате го този автомобил и 7 години изобщо нищо не ви интересува. Само карате. Какво по-хубаво от това? А на доста ниска цена. И X30 може да го закупите в 3 нива на оборудване. И те са Core, Plus и Ultra. В ниво Core не може да си го конфигурирате да е 4x4 задвижване с голямата батерия. А в ниво Ultra пък не може да си го закупите с най-малката батерия и само с задно задвижване. И именно заради това си мисля, че ниво Pure ще е най-желаното ниво. Както разбрахте по-рано във видеото, имате две опции за батерия, малка или голяма, и две опции на задвижване, да е 4x4 или само на задно. В Core нивото на оборудване, както разбрахте вече, имате всички системи за безопасност, плюс безключов достъп, wireless charger и LED фарове. Сигурно ще се запитате, добре, да аз като имам толкова много включени неща в Core оборудването, за какво ми е плюс или ултра? Ами чуйте какво има в плюс оборудването отгоре на стандартното оборудване. Harman Kardon звучение, термопомпа, която ще е доста по-енергоефективна, система за автоматично паркиране и панорамен покрив, който със сигурност го искате. И още куп други неща, които няма да изборявам. А в ултра оборудването част от нещата, които получавате допълнително, са 360 камерите и 22 кВт onboard charger. И оттам нагоре вече само може да се покачва цената, като си избираме различен цвят на салона, различен цвят на външността на автомобила и разни други глезотейки. Като например, пакет подгряване, който е отопление на седалките и на волана, ще ви струва 704 лева и той не е включен към оборудването на колата. Без значение дали е на най-високото оборудване или на най-ниското. Заплаща се допълнително. Тези 20 яки джанти, 1230 лева. А ако искате задните ви стъкла да са затъмнени, за да не ви виждат хората какво правите вътре в колата, а и със сигурност ще изглежда доста по-добре, 782 лева. Най-скъпият интериор, който може да си поръчате в тази кола, се казва Breeze и струва 2015 лева. Това всъщност е интериора на тази кола. А и чиста случайност или не, това е интериора, който най-много ми хареса. На едни
пластмасови парченца, седалките изглеждат едни като пикселни и такива, много е красив. Ако го искате в различен цвят от Vapor Grey, трябва да заплатите 1479 лева. И имате 5 варианта на цвят. Като този цвят тук, който виждате, е Cloud Blue и е страхотен. Хем е леко сив, хем е леко синкав, на тъмно е един, на светло е друг. Много е як този цвят. Или може би ще го искате в Yellow Moss. Но да, за допълнителен цвят, за тези яките цветове се заплаща. Така, какво е да карате Volvo? На първо място, широко, удобно, еко-френдли, интересно е, експлозивно е. Веднага като му дадете газ, скача, динамично е, комфортно и удобно е. Имате няколко режима на волана и те се сменят посредством ето тук на количката, след това на Setting, след това на Driving и от тук може да си смените Steering Feel да е soft, да е меко окачването, когато става една такава по-мекичка. Не окачване, самото усещане от шофирането, Medium и Firm. На Firm най-много ми харесва как се държи. Волана много отзивчив. От тук може да си пуснете най-важната опция, която е според мен в този автомобил и е почти задължително да карате на нея. Тя е One Pedal Drive, като я изключите, като върнете газта, нямате почти никаква рекуперация. Все едно карате някой дизел автоматик, връщате газта и той си продължава така по инерция. Ако цъкнете One Pedal, вече имате това Tesla усещане, в което карате автомобила само с един крак и регулирате скоростта посредством педала на газта. Съответно, като го отнемете, почва рекуперация и колата спира до 0, което е чудесно, браво на Volvo. За хората, които тепърва идват в света на електромобилите, това най-вероятно ще ви се стори малко странно, но докато свикнете, може да си изключвате тази опция. Lane Keeping Aid го изключваме, защото аз съм джигит и много обичам мигачите, да се построявам по ленти без мигачи. И това ме връща в лентата, изключвам го, много удобно, може да го направите от тук през количката. Като цяло за инфотеймент системата супер удобна и много ми харесва този минималистичен стил на малък дисплей и в дисплея имате всичко необходимо. Точно като при Tesla, може би затова толкова много ми харесва, защото много харесвам Tesla Experience, тук колата доста се доближава до това. С безключово влизане, само цъкане на драйв и потегляне, без бутони за старт, стоп, браво Volvo, така се прави, тия бутони са излишни. Много добре, че не сте ги сложили тук. Всичко е съсредоточено по средата, много ми харесва, много е динамично, много е пъргава. Задейства ми се задния парктроник, защото чичото много се доближи до мен и ми го пише в сантиметри, както на Tesla сензорите го пише в сантиметри, сега и тук пише в сантиметри колко ми остава до задната кола или съответно до предната. Много яко. Един скрит режим има на шофиране и то е цъкате на количката, влизате на Setting, на Driving и отивате ето тук на Performance All-Wheel Drive. Когато го активирате този режим, предният мотор почва да работи постоянно. Защото той в момента работи само ако му дадете супер много тяга и много газ, тогава работи предния мотор или когато реши, че трябва да работи. Активирайки тази опция, той работи на 100% винаги, но единственият минус, който се надявам да го оправят с апдейт, е, че когато активирам този режим, въпреки че активирам One Pedal режима, One Pedal Driving не работи и няма рекуперация. Но ако искате още малко мощ, така се пуска, като активирате този режим и по този начин и предният електромотор работи на 100%. Автомобил е маневрен, 10,6 метра е радиуса на завой и пъргав, а музиката е много добра. За жалост няма как да ви я демонстрирам и да ви я покажа колко е добра, но музиката е много добра, доверете ми се, има хубава, плътна, готина музика с много бас. Супер е! Как е като усещане от шофиране? Много е динамична, бърза е, експлозивна е, отзивчива е, но като я покарах малко повече извън градско по завойчета,
имам едно усещане, че един път тръгва с задницата, а другия път пък не дозавива. Много зависи от това как подходите с автомобила към завоя. От скоростта, от резкостта на завиване. Не ми харесва това, че не е еднаква всеки път. Много ми харесва, когато тръгва с задницата и това поведение на колата, но не ми харесва, когато тръгва да не дозавива. Според мен това се дължи на пренасянето на тежестта, разбира се, в зависимост от това как и къде точно сте пренесли тежестта на автомобила, но според мен допринася за това да не се държи както бих искал да се държи, това, че не е достатъчно твърда. Ако беше една идея по-твърда, ще е супер, но това не е за всеки шофьор. И със сигурност това, което са направили от Volvo е перфектно за daily driving автомобил. Това, което аз искам е една идея да бъде по-твърда, но така съответно ще се лишите от комфорта. Колата е достатъчно твърда и достатъчно комфортна. Да кажем, че има комфортна твърдост и приятна возия. Така както е в момента. Но това, че аз искам повече, е отделен въпрос. Това тръгване на задницата. Страхотно е и може да изключите и ЕСЦ-то, съответно тогава ще тръгва още повече. Музиката е топ, топ, мръсен топ. Хората се заглеждат в това Volvo. Определено е нещо, което е интересно на външен вид. Хем е малко компактно, хем като виждат как се задвижва и каква динамика има, са такива, какво е това Volvo е? Да, определено фаща окото, а и цвета е много готин, Cloud Blue. Хем е сиво, хем е синьо, много яко. И е изключително добър автомобил. Хем е малък, хем е маневрен, хем е динамичен, супер е за града, а и не само за града. За едно семейство, което е с едно или две деца, които са малко по-пораснали, вече не ползват количка, защото ако ползват количка, малко трудно ще се съберат, но ако е едно нормално семейство с по-пораснали деца, ще е супер автомобил. И е на доста добра цена. Определено ще вземем малко от пазара на Тесла. Да видим освен как тръгва тази кола. Толкова направи обратен да се свара. Великан. Поизстрелва си се. Много добре. Yo, they wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with a right, but I might go lefty. I made plus with it, so don't test me. They wouldn't let me. Man's gal wanna come undress me. Swing with a right, but I might go lefty. I made plus with it, so don't test me. Nah. Симпатичен малък автомобил с големи възможности. Ако ви е харесало това видео, дайте един палец и го изпратете на приятел. До скоро! Електромотор. Трудна е работата на инфлуенсърите. Дали да си сваля свичера, якенцето, дали да си сваля якенцето. Така, мисля, че съм по-добре. Ей ти, цъкна ли бутона subscribe? Тук долу. Цъкни го. Цъкнал ли си го? Сигурен ли си? Айде бързо цъкай, безплатно е. Не хапе. Няма проблем. А за да не изпускаш и новите видеа, когато ги качим, цъкни и камбанката до него. Има ли фокус? Има ли фокус? Фокуса държи ли? Фокуса държи ли? Има ли фокус? Добре, имаме фокус. Литий, никел, манган, мангал, кобалт.